по-търпеливи? По-търпеливи. Добре, Лева. Имаше предложение, което не обсъдихте. Както ви е подредил директорка на деца, може би са класни вчера, може би са по някакъв друг, но преди това искам да връча подаръците и грамотите за участието в финалния тест на Сдружението на началните учители. 4 момичета от класа успяха да стигнат до финала. За това и те получиха грамоти на училищния празник. Така, по реда, по който ги хващам, няма нищо общо с реда на точките, защото всички имат много хубаво представяне. Калина Василева. Александра Георгиева. Сирния Сирма. И Маринела. Специални благодарности и поздравления на тримата водещи днес, които се справиха много добре с тази трудна задача, защото не е никак лесно да бъдеш водещ на такова голямо празненство, непрекъснато да настъпват промени, да можеш да ги отразиш, да не пече силно слънце. Аплодисменти още веднъж за децата, беше ми много приятно и преди да започна да раздавам свидетелствата, искам да ви кажа, че нещо ме подсълзи днес. Какво е то? Моята най-малка ученичка от предишния випуск. Тази, която най-много ме слушаше, която ядосваше всички учители, която се държеше доста не като за възрастта си, най-меко казано. Днес, моля не гадайте, няма да издам името, днес я видях, че танцува в ансамбъл Балкан и беше превъзходна, много точно танцуваше. Моля, така че казвам тези думи за това, защото съм убедена, че всеки един от присъстващите, всяко едно детенце и по-палъчко, и по-приказливо, и по-старателно, и по-нестарателно, ще намери своя път и ще разбере, че начина да успяваш е първо да потърсиш себе си и второ да се опиташ да правиш добри неща. Човек може да бъде прав в много области, стига да го поиска. Важното е да бъде на мястото си, в която и да е област. И се надявам, че следващите 3 години към това ще се стремим. Сутринта, преди да тръгна, ми минаваха някакви такива философски мисли в главата, като например за хуманизма и индивидуализма, за това колко им е трудно или деца на вашите родители днес да намерят точния начин какво да ви съветват, какво да правите и какво да не правите. За това колко е трудно да се справяте с многобройните си ангажименти и в същото това време да сте търпеливи, да сте възпитани, отзивчиви и добри към своите другари, но това също става с учене и се надявам, че хубавите приказки, хубавите книги, които ще прочетете през лятото, също ще ви помогнат за това. И именно за това, заедно с свидетелствата, ще раздам по един списък за препоръчителна литература, която да прочетете през лятото. Не е задължително